В студиото вече има купа с прясно изпечен кекс и разбира се много вафлички и разбира се и много ябълки. Витаминозно започваме този разговор, защото когато става въпрос за здравето, винаги разчитаме на консултацията на професор Донка Байкова и на другият ни гост, който е в студиото на всяка сутрин, Славка Зидан. Тя е по-скоро психолог. С нея ще поговорим за това как всички тези емоции от последните седмици, месеци и дни ни се отразяват. Но за всичко това започваме разговора в всяка сутрин сега. Така че останете с нас. Има какво да видите. Добро утро! Добро утро! Започваме разговора с това. Всъщност той до някъде е банален, че ядем и не знаем всъщност какво ядем, но въпросът е как сега в летните месеци да изглеждаме по-добре, да се стремим да бъдем по-витални и също така да направим нещо за организма, което през годината пропускаме и всъщност трябва сега да му го дадем. Да започнем с професор Байков. Благодаря. Да, ние българите имаме един сезонен модел на хранене, го наричаме, който значително се различава от този през студените месеци на годината. През лятото ядем почти два пъти повече плодове и толкова два пъти повече свежи пресни зеленчуци, което даже така е много добре за и визията ни, и за нашата виталност, както вие се изразихте много добре. При това изключихме почти мазните шарени меса, мазните сирена, деликатесните такива, кравето масло, мазните баници и тутманици въобще ни не харесват през между този. Между другото, човек като влезе в магазина, вижда, че цената на луканката върви надолу, което показва, че потреблението ѝ е спаднало. Ето да, направило да. Впечатление, да. По тази причина ние консумираме много по-здравословни храни. Именно и това е предпоставка за редукция на натрупаните през зимата физиологично 2-3 кг. Много лесно ги сваляме, което много е чудесно. 2-3 кг лесно се свалят. Така да, ако променим от единия модел на хранене, в другия применим. Не ядем мазни кебабчета, кюфтета през деня. Предпочитаме, ако има риба около нас. Да, млечни продукти, кисело мляко, таратори, най-различни студени супи, като гаспачо, като закуските ни са съвсем леки, предимно с плодове или, може би, филийка с домат, с печена чушка, с кьопол. Да. Направо вече чакам да стане 12 часа с едно кекса съм го изял. Това е правилно, защото всички енергийни храни, източници на повече калории, затормозяват обмяната на веществата, която в момента наистина е затруднена поради факта, че при 35 градуса температура единственото топлоотделяне от човешкото ни тяло е чрез изпотяване. Ясно. Да чуем сега. Тук има и много вода. Да, сега, след малко ще продължим разговора. Разбира се, да чуем сега и гледната точка на Славка Зидан. Ще ми се обаче да си поговорим за това, което притеснява хората, особено сега в летните месеци. Много от тях, нали, сега свалят дрехите, излизат по бански. Въпросът е, понякога се притесняват от това как изглежда тялото им, ако нали, през годината не са имали достатъчно време за трениране. Всъщност този първоначален шок, как им въздейства, защото нали, то това си личи по самите така език на тялото, айде така да го така да се изрази, защото човек е по-притеснен, по-свит, не иска да влиза много във водата, гледа да се крие повече на сянка и така нататък. Как хората да преборят тази бариера и да се отпуснат и наистина да имат едно хубаво лято? Ами, тези проблеми си съпътстват развитието на човека. Общо взето човека с добро самочувствие, с добра себеоценка няма проблем с теглото. Става въпрос дали не е внушение това или по-скоро притеснение, което поражда това, че човек е по-суетен и иска да изглежда когато добре. Когато човек е по-лобилен, той е податлив на внушения. Може да му се внуши каквото реши медията в случая, кое е модерно, дали дрехите, дали обувките. Човек, дали който го облъчва. Да, начина на хранене. Така че определено проблемите с теглото и именно анорексията и булимията, темата, за която днес съм дошла тук да говоря. Да, вие сте специалист. Да,
Не съм специалист, но съм запозната частично. Мога все пак някои неща да кажа, някои истини. Това пък е другата крайност. Те се дължат на възпитанието, на натиска, на който е подложен на човека в днешният социално общество. Това, че има достъп до толкова много информация човек, може да бъде много застрашаващо, защото ние преди малко говорихме за терористичните актове. Mm-hmm. В момента, в който нещо се покаже по телевизията, на човек от другия край на света, дори да не му е хрумнало нещо такова като подобно разрешение на някакъв вътрешен конфликт, той може да прибегне към това. Когато виждат, че красиви модели в Америка се хранят предимно с плодове, много ясно е, че младите момичета ще кажат: о, може би са красиви, защото се хранят предимно с плодове, и започват проблемите. И започва подражаването. Да. Което всъщност е най-опасното, понеже ви отворихте темата и отивахме в другата крайност, хора, които пък гладуват, за да изглеждат добре, и всъщност не си дават сметка, че поставят здравето си в риск. Да. И понякога се стига и до анорексия, и да, което е всъщност опасно и застрашава живота. Добре, сега към професор Байкова. Въпросът е как човек да балансира. Защото ние, между другото, българите, сега признаваме си, и аз си признавам, че сме в крайностите ни. Когато трябва да ядем, ядем, когато трябва да гладуваме, гладуваме, и трудно постигаме баланс. Нали? Това е от години така. Как обаче да се научим, че трябва да спазваме един определен режим, който всъщност да е полезен и за здравето ни, така че да не ни вреди? Да, вие казвате, ние трябва да имаме изграден режим на хранене. От това се почва. Т.е. да не ядем хаотично, когато сме гладни, похапванията, една хапка от това, даже ние забравяме, не отчитаме, че някой ни е почерпал с вафличка, след малко с бомбон или нещо друго, накрая отиват всички да обядват, обядваме и ние. И това означава изведнъж свръхприем на калории. А в днешно време... Това опасно ли е свръхприема? Разбира се, защото както е опасно поднорменото тегло, но аз ще кажа едни цифри. Кажете. Ако при младите жени в детеродна възраст, в фертилна възраст, между 19 и 30 години, процента на свръхтегло е около 22%, процента на поднормено тегло или измършевяване е около 17,5%, 18%. Това е свързано с риск от поява на хранителни разстройства, поднорменото тегло. А там вече са и фертилните функции, и здравето, и много други така неблагоприятни фактори, застрашаващи в това число и живота на тези млади хора. И още една цифра. В България има 150 000 анорексици, съответно хора с млади хора, предимно млади хора. И трябва да кажем, че между 14 и 19 годишна възраст е пика на Гаусовата крива на разпределение на анорексия. При младите жени вече от 24 до 40 години пък е булимията. А те са много сходни заболявания. И най-накрая при много интелигентните хора орторексията, което означава вглъбяване в качеството на храната, което неминуемо пък води отново до анорексични промени и прояви. В това време обаче другата крайност е прияждането. Защо в днешно време искаме, не искаме, би трябвало да се съобразяваме с калорийния си внос? Защото не живеем по стария начин, по който са живяли нашите предци. Да работим на полето, да имаме много физически активности, работа на мускулите и прочее. И нямаме нужда от толкова калории. А най-голямото майсторство и изискване на знание, как в минимум калории, в единица количество калории, например в 1000 калории, да вместим максимум, оптимум, mm-hmm, витамини, минерали и всички останали есенциални, основни, жизнено важни хранителни вещества, от които организма ни има нужда. Добре, към Славка Зидан. Да поговорим за тези съвременни болести, които се отключват първо през психиката ни, след което обаче въздействат и на тялото ни. Разбира се, нередовното хранене е ключа към дисбаланса в организма, нали така?
Да, определено може да доведе до много сериозни заболявания, включително и рак. Добре. Вашата, така, вашият опит какво показва, че всъщност как трябва да се предпазваме и кои са всъщност съвременните болести, от които трябва да се предпазим, които да не ги отключим? Ние много трудно можем да се предпазим от нещо, което до голяма степен не зависи от нас. Да, изключвам тези по-тежките. Много правилно казахте съвременни болести, защото за традиционните общества анорексията е непозната. Там, където семейството е силно, където има съвсем други ценности, при тях не се среща това заболяване. То е характерно за индустриалните цивилизации. И като се има предвид, че храната е един много силен, бих искала да добавя, силен емоционален регулатор, когато човек е подтиснат, защото не успява да си намери работа, защото не успява да се справи с ежедневието си, той може да си набави малко щастие, като си хапне нещо сладко и да си повиши, и да си повиши серотонина в организма. Оттам вече може да се стигне до неконтролируемо напълняване. След това обаче списанията и медиите показват едни хубави стройни жени, едни изрязани бански, трябва да се отида на плаж и да изглеждаш добре. И започват проблемите. Но специално от психологическа гледна точка, най-големия проблем при анорексията е чувството за гняв, с което момичето или младият мъж не може да се справи, докато при булемията е по-скоро чувството за срам. И при около една от статистики, която съм срещала, около 50% от жените, които са диагностицирани с булемия в лечебно заведение, са имали сексуално насилие в детството си. Така че чувството за срам там е много засилено. Дали е било някакъв вид сексуално насилие, дали е било някакъв вид по-стриктно отношение от страна на родителите, характерно за тези семейства, при които има булемици, е, че връзките между родителите и деца в семейството са дистанцирани. Те не са така топли и сърдечни. Докато пък при анорексията семейството е едно външно изглеждащо идеално семейство. Децата като малки не са създавали проблеми, те са едни услужливи деца, много приятни, но те са деца педантични, когато порастат стават доста педантични и имат проблем пак в себеоценката. Интровертни са, съмняват се в себе си, непрекъснато искат да дадат. Когато човек е педантичен, той иска да направи най-доброто, но критерия за най-добро винаги се качва. Винаги има някой, който е малко по-добър. Така че, когато говорим за 7 милиарда население на планетата и възможността да видиш навсякъде какво се случва и да прочетеш всеки какво е направил, тогава критериите стават неестествено завишени. Ние нямаме генетичния потенциал да сме най-добрите. Ако всички... Как би могло да стане? Това е просто невъзможно. И от тук вече започва една много по-сериозна невроза, която... Понеже очертахте проблема, той май пак ще се окаже, че тръгва от нездравата семейна среда. Поне на мен така ми се видява вашия анализ. За съжаление, да, но не бива да обвиняваме семейството изцяло, защото семейството живее в социум, в средата. И фактически родителите също са подложени на голям натиск. Така че много динамично стана нашата цивилизация. Темпото, с което ние живеем, се забърза много. То е противоестествено. Ние имаме биологичен часовник, който в момента пренавиваме. И пренавивайки го, разбира се, се получава стреса, напрежението и грешките. И най-вече страда човешкият организъм и здраве. Добре, понеже ни остават малко минути от този разговор. Наистина поставяме важни теми, които всъщност човек понякога неглижира, но какви са съветите ви? Първо да започнем с професор Донка Байкова, защото съвета е нещо, което хората чуват и понякога се вслушват. Той може да не реагира веднага, но след даден период от време действа. Искам да кажа, че наистина тези социално значими болести, те са през последните години, класификацията ги определя като хронични незаразни болести. Те винаги зависят и от моделане на хранене. Това е и рака на дебелото черво, рака на млечната жлеза, на простатата при мъжете, метаболитния синдром, затлъстяването, диабет тип 2 и прочее. За всичко това, което изредихте като болести, именно... проблема къде е? И зависи в голяма степен и от фактора хранене. На второ място имаме своята генетична предиспозиция. Но
Както имаме генетика, имаме и една модерна наука, която се нарича епигенетика. И аз тук се присъединявам. Там ние можем да действаме и да въздействаме благоприятно. Да не се развие нещо, което носим наистина като наследство от родители, прародители и прочее. И това са факторите на околната среда, които можем да контролираме и които трябва с нашата по-голяма информираност да променяме в благоприятна посока. Аз апелирам към нещо, което, към което малко говорим. Епигенетиката, т.е. влиянието, отново казвам, на нас самите, на факторите на околната среда, за да не развием определени състояния, към които сме предразположени. И на първо място, разбира се, корекция на моделане на хранене към по-благоприятен. Защото наистина информираният човек прави своя здравословен избор на храни по-добър за себе си и за здравето. Добре. Към госпожа Славка Зидан. Как всъщност си обяснявате тези изкривени модели на подражание, това да изглеждаше добре, особено пък като гледаме по телевизията? Нали, то обикновено тръгват от Холивуд, после минават през други такива мощни медийни империи, които налагат определени модели за поведение. Ами, ще цитирам 18-годишната ми дъщеря, която казва: много е лесно да си готин. Верно. Да. Така че това е, факт е. Живеем в един много голям свят и е много по-лесно, когато един човек е красив. Първо, той има възможност да бъде изслушан. Дава му се време да бъде чут. Нямаме време да слушаме всички. Значи ние избираме по някакъв критерий. И това е най-лесният критерий. А как да станем готини? Ето пък това, защото това е трудния процес, нали, при някоя даденост, но пък може да се сипе тази красота, ако, примерно, ето, както казва доцент Банкова, не следва един режим, един модел на поведение, който да е в унисон с това, което изповядва като ценност. Ами, аз всъщност се чудя дали е необходимо да сме готини. Ага. Защото в Австралия има една много интересна едно течение за лечение, което казва, че човек трябва да се вглъби навътре в себе си. Да потърси, за душевната красота говоря. Да потърси себе си, кое е добро за него, да има своята, да види каква е неговата цел, защо се е родил. И тогава да продължи напред. Но ние сме ориентирани повече към външното, към социалното, към приятелите. По-лесното, да. Ориентираме се първо сигнално. Не е по-лесно. То в никакъв случай не е по-лесно. Защо? Ами защото имаме много повече хора, чието критерии да покрием. Mm-hmm. Когато покриеме само личния си критерий, тогава е по-лесно. Ние можем да направим преценка какво ни е необходимо. Какъв вид хранене ни е необходим, какъв начин на живот ни е необходим, какви приятели са ни необходими. Дали ни е необходима работата, която работим, или можем да си позволим да я напуснем и да се посветим на нещо друго. Това обаче според мен ми се струва, че е едно ниво, което... Но когато трябва да слушаме какво казват учителите, какво казва семейството, какво казват приятелите и да се опитваме да всички тези три неща да ги покриеме, без да се съобразиме с личното си, това, което стои вътре в нас, което е най-ценното, тогава се получават неврозите. Е, тия неврози, между другото, от тях тръгват най-големите проблеми, за съжаление. Да, неврозата всъщност не е проблем. Неврозата е опит на организма да се излекува. Тоест, когато едно младо момиче се отказва от храненето, то просто неврозата му казва, че има неща в неговото обкръжение, които са му в повече. Въпросът е да се идентифицират кои са тези неща и за тази цел трябва да се потърси специалист, какъвто е психотерапевта, какъвто е психолога. В крайен случай може и психиатъра, въпреки че нали, голяма част от неврозите, които стигнат вече в крайна фаза, се лекуват в лечебно заведение от психиатри. Все пак в дългосрочен план антидепресантите, с които се лекуват, не дават много трайни резултати без психотерапия. Така че психотерапията в случая е разковничето за всичко. Да се намери добрият терапевт, който... Хубаво поставихте темата за неврозите. Казвате, че тя по-скоро помага на организма, а не пречи. Как пък ние да го подпомогнем с по-обилно хранене или напротив трябва да е? Много от съставките на добрите храни, полезните храни, именно имат ефекта да бъдат удоволствие за нас, така, да стимулират ендорфините, отделянето им, а освен това те са и носители на витамини от група Б, водно разтворими витамини, които оптимизират
процесите на централната нервна система. Добре, понеже ни остава много малко време, искам накрая да ви попитам кожата, понеже лятото трябва да я пазиме, нали, от слънчевите лъчи. Как да я подпомогнем с витамини? Първо да я хидратираме с много течности, с много сокове или пък натуралните плодове и зеленчуци са най-подходящи. И на второ място с някакво антиоксидантно действие на билковите отвари, които в момента и без друго са много актуални, на киселото мляко, за да имаме бял цвят и хубав цвят, свеж цвят на лицето. Тоест всички анти-ейдж, да, фактори са подходящи, защото действително пък слънцето действа точно в тази посока отрицателно. Тоест, изгарянето изсушава кожата и така нататък, и да вземем така съветите да, на дерматолозите. А, така. Към дерматолозите няма как. И последно към психолога. Колко пъти трябва да се обръщаме в огледалците и да го питаме колко сме красиви по време на лятото? Може би нито веднъж трябва. Така ли, трябва да го щупим? Да, трябва да избереме добри приятели, които ни карат да се чувстваме добре и да се смееме много. Ама има и приятели, които понякога лицемерничат, казват, гледай колко си хубав. Ами тогава ще ги отстраним. Ясно. Добре, благодаря ви за този разговор. Да отстраним всичко, което ни действа зле. Това е съветът, който никога не забравите, че е водещ. Сега отиваме към новините и Ана Мойсеева.